Госпожо Черна, като слушате това, какво си мислите? За кого е предназначена тази декларация? Която, както се вижда, дори Янаки Стоилов е притеснен, обяснявайки. Нали? Те дори нямат смелостта да кажат, ние сме против санкциите. Те казват, ние сме против санкциите, защото от тях ще пострадат невинните граждани в България и в Европа. И някои енергийни проекти, между които Южен поток. Аз мисля, че това е много плавен преход от предишната тема. Става дума преди всичко за един енергиен проект, в който очевидно част от българското управляващо мнозинство е поело някакъв ангажимент. И макар, че този енергиен проект е политически мъртъв, както е ясно това, гледано не само от Брюксел, но и от всякъде другаде, според мен тези български депутати се опитват с извинение за жаргона да се докарат пред своите по-мощни приятели, за да докажат, че те правят всички усилия да върнат някакъв жест. Така или иначе, аз мисля, че това е много безотговорен начин за използване на парламента за такива цели, както чрез прокарването на един закон, който очевидно не отговаря на европейското законодателство, така и прокарване на една декларация, която освен да покаже колко крехък е консенсуса в България около европейските ценности, не върши никому доказва и нещо особена друго. Работа. Доказва вярност в северна посока, към Русия. Това да, е ясно. Да, очевидно, нали, но всъщност доказва, че ние казваме на всеки това, което иска да той да чуе. Тоест, ние се притесняваме да кажем открито, че защитаваме руска позиция, в случая този господин и други като него, но също така се притесняваме, пред Брюксел се притесняваме да кажем това, но се притесняваме да кажем и на Русия, че всъщност ние сме в Европейския съюз, което ни дава едни ограничения. Да. Колко, как грустно? Резултата от това е, впрочем, че в момента никой не ни вярва. Добрата новина е, че като че ли в Русия за България не се говори, не става дума. Така че този тип натягане наистина изглежда жалък. Мислите ли наистина, че не става дума за България? Защото да, това е един много близък на Кремъл, на Путин дори, проект Южен поток. И това, което става ясно от тези документи, които разпространи реформаторският блок, е, че просто Куюмджиев и Ерменко са правили копи-пейст на това, което им е дадено от юридическия отдел на Газпром. Но това е било през 2013 година. Да. От тогава насам мисля, че те просто изплащат някакви ангажименти поети. Аз бях в Русия преди две седмици на едно кратко пътуване, точно с цел проучване на това как мисли руската мисъл, политологическа, но и политически елит. Слава Бога, с облегчение разбрах, че за България не става дума. Русия в момента е насочена от една страна, разбира се, това опиянение, патриотизъм и така нататък, подкрепа на действията на президента Путин, но друга страна много насочена навътре. Отново започнал Кремъл да говори за идеята за самодостатъчност и как когато Запада ни наложи санкции, ние ще се мобилизираме вътрешно и със собствени ресурси, ще направим ни чудеса от руската економика. Ще почиваме не в Анталия, а в Крим. Впрочем, да, председателя на грузинския парламент, който беше на посещение в Европа преди няколко дни, в едно интервю казва нещо много интересно. Старата Русия се събуди. Стария Съветски съюз. Обаче, ние днес, утре е 9 май, днес е 8 май във Франция и Германия, където е президента Плевнелиев, празнуват тази дата. Само за да завършим с този образ, който беше даден не от друг, от представителя на Русия в Европейския съюз, Чижов, че България ще бъде или е троянският кон. До кога? Вие сте бивш говорител на Министерството на външните работи, пътували сте с Николай Младенов и така нататък. До кога може да бъде удържана една такава воинствена позиция? Имам по-крайни позиции в Европейския съюз в момента. Има страни, като Кипър, например, където 30% от чуждите инвестиции са от Русия и 30% от кипърските инвестиции в чужбина са в Русия. Кипър, но и други страни имат много така силно изразена проруска позиция. България в момента се крие за тях.
Но както каза самия премиер Орешарски, на въпрос дали България би наложила вето върху санкциите, той заяви, че всичко е възможно. Така че очевидно... Ето така е по принцип. Разбира се, че всичко е възможно. Очевидно България може да се превърне в спирачка на санкциите. Честно казано, разногласията в самия Европейски съюз по отношение на това какъв вид санкции, в кой момент, на каква цена са достатъчно големи. Европа е разделена, грубо казано, по две оси. Едната, разбира се, икономическата ос, когато става дума за инвестиции, но също за търговия и когато става дума за енергетика, за потребление на руски енергоресурси. А другата ос е така уста на страха или уста на сигурността. Онези, които се чувстват заплашени от Русия, малките страни... републики, бившите съветски прибалтийски републики, естествено и Полша, да. Която е преживявала своето разделение неколкократно в своята история. Тя е преживявала и Катин. Впрочем, точно, в това студио беше посланника на Полша Лешек Хенсел и аз останах безкрайно учуден от искреността, с която посланник Хенсел каза: да, ние се страхуваме. Абсолютно. За поляците. Честно казано, аз мисля, че българските политици подценяват и страха на българите. Българите се страхуват от война. Одеса е на 500 км от Варна и това българите го разбират. Оставете, това е... да разбирате, че може би за късмет е достатъчно далечна. Пряка опасност няма, защото... Аз не мисля, че има пряка опасност, но това, което казваме, че ако в Западна Европа хората се притесняват от това да не би санкциите да доведат до повишаване цените на тока, в страните, в периферията на Русия, хората се притесняват от това тази война колко далеч може да стигне. Като говорите за Европа, дали Европа, която е опиянена през всичките тези години след падането на Берлинската стена от шумът на парите, които идват и на новия руския, които така добре харчат по лазурния бряг, дали идеите на Европа са достатъчно устойчиви? Това е големия проблем. Парите срещу идеите. Нека да дам направо пример, за да не бъдем голословни. Една Великобритания, в която огромна част от ситито е в руски ръце, милиарди евра и долари от руски банки, от руски фирми пребивават на острова. Великобритания в началото беше доста скептична. Тя беше изненадана от случилото се във Вилнюс, от това, че един договор за асоцииране с Украина предизвика такива огромни тектонични разриви. Тази същата Великобритания в момента е в авангарда на европейското противопоставяне по отношение на руската агресия. Води и ястребите, да го наречем. Да кажем така. А ние сме от гълъбите. Великобритания реши да предприеме това, защото това, което те казват е: ние сме свикнали тук да има много чужденци и знаем, че когато нашите условия са добри, тук винаги ще има търговия и винаги ще има икономика и едни, ако си тръгнат, вероятно други ще дойдат, но ние знаем, че дългосрочно нашите принципи са това, което ни правят именно. Тоест, това е отговорът, че за да имаш пари, трябва да имаш идеи. И да можеш да ги продадеш. И трябва да ги отстояваш. Да. Накрая, с може би няколко изречения, проблемът на Европа. Тъй като преди да започне тази криза и изобщо цивилизационния проблем с Русия и с Путин, имаше усещането, че моделът на Европа нещо куца, че Европа върви на две скорости, че може да има две дори зони в самата еврозона. Какво трябва да бъде променено? Не да се изхвърля модела, но все пак той явно има проблеми. По особен начин кризата в Украина пренареди не само европейския ред на сигурност, пренареди не само отношението към финансовата криза, което ни се струваше най-огромния, най-крещящия проблем на всички времена, помогна ни да го релативираме, да го сложим все пак в някакво сравнение и да си дадем сметка, че въпросите на войната и мира продължават все пак да са малко по-тревожни от другите.
В известен смисъл това е, може би, надеждата за консолидация на Запада, на повече спойка между Европа и Съединените щати, спойка, която покрай аферата Сноудън, но и много други натрупвания, доста се беше пропукала. И най-вече това, което Европа сега трябва да може да направи, е да се върне към своята база, да даде на хората в Европа място да кажат това, което мислят. И така наречените народни партии, големите партии в Европа, които допуснаха, имаше днес, впрочем, такава реч на председателя на Европейската комисия Барозо, че големите европейски партии са тези, които трябва да дадат глас на европейското гражданство, което в момента се насочило към евроскептиците. А евроскептиците дългосрочно ще разрушат Европейския съюз. И благосъстоянието на хората. Много ви благодаря. От Украина до Барозова. Весела Чернева.